При какви условия децата от 7, 8 и 12 клас отново се връщат в училище? Образованието е това, за което се заслужава да поемем разумен риск. Ако, разбира се, ситуацията се влоши, ще се предприемат мерки за затягане. Европа се готви за трета вълна на пандемията. Здравният министър Костадин Ангелов призова за разум. Аз не искам да бъдем лекомислени. Искам да бъдем готови. Случаят Навални. Основна тема на разговорите между върховния представител на Европейския съюз за външна политика и сигурност Жозеп Борел и министъра на външните работи на Русия Сергей Лавров. Здравейте, особените новини по света и у нас. Днес присъствено на училище тръгнаха и учениците от 7, 8 и 12 клас. В училищата от началото на януари вече са и учениците от началния етап. Според просветния министър Красимир Вълчев, днес се връщат 170 000 ученици и 30 000 учители. Той обобщи, че близо 740 000 деца, ученици и учители вече са ежедневно на училище. Сега повече подробности за връщането на големите ученици в клас от Елиана Димитрова. Добър ден! Здравейте от столичното 23-то средно училище и тук към началния етап ще се присъединят днес учениците от 7, 8 и 12 клас. Трябва да кажем, че седмокласниците вече са на училище, те бяха първа смяна, а след обед, малко по-късно, ще дойдат и 8 и 12 клас. Сега при мен е директора на училището, госпожа Нина Чанева. Госпожо Чанева, има ли притеснения у вас или у учителите връщането на по-големите ученици в клас? Невероятно, всеки носи в себе си притесненията, но организацията е такава, че да с мерките да направим възможно най-доброто за децата и учителите. Затова сме ги разделили в две смени. Във втората смена ще бъдат 8 и 12 клас, след което сме направили така, че на всеки етаж да има най-много по 3 класни стаи, заети със съответните паралелки. Маски ще се носят задължително? Задължително. Това първо беше решение преди още да се официализира от Министерството. Всички ученици в първите 10 минути на първия учебен час за днес просто провеждат инструктаж, учителите с тях. Има заповед, в която маските са задължителни. Така, колко входа имате за влизане? В момента през два входа се влиза и не повече от 40% от учениците присъстват в училище през целодневния режим. И последно, радвате ли се, че учениците са в клас? Училището започва да прилича на училище. Добре, благодаря ви много. Аз да кажа още, че по-рано днес просветният министър беше в професионалната гимназия Хенри Форд. Той каза, че при влошаване на ситуацията е много вероятно учениците да се върнат обратно вкъщи. Чуйте още. Има, защото февруари-март са принцип рискови от епидемична гледна точка месеца. Знаете, грипните вируси на предходни години върлуваха най-често през януари, през февруари. Все още нямаме колективен ефект от вакцинацията. Виждате каква е ситуацията в целия свят. Картата на Европа е тъмно-червена. Ние в момента сме като острови. Няма как обаче от друга страна да спрем да живеем, да учим, да се движим. Образованието е това, за което се заслужава да поемем разумен риск. Ако, разбира се, ситуацията се влоши, ще се предприемат мерки за затягане. Според министъра обаче, за сега ситуацията е малко влошена. И още близо 1200 ученици са избрали да останат вкъщи и да учат дистанционно, а новата година няма да започне на 10 септември, както се говори, каза още министър Вълчев. Това е за сега от тук. Благодаря информация на Елиана Димитрова. Стана ясно, че мерките няма да се разхлабват. До 3 седмици ще усетим сериозен ръст на новите случаи. Това прогнозира председателя на Националния оперативен щаб Венцислав Мутафчийски по време на редовния брифинг. Вече отчетлива тенденцията към увеличаване на случаите в столицата. Обсъжда се възможността учениците също да бъдат тествани с антигенни тестове. Още акценти от Майя Димитрова. Добър ден!
Здравейте, ще затягаме ли мерките скоро? Вероятно, наистина това може да се случи в близко бъдеще. Според изчисленията за разпространение на заразата, 10 души вече заразяват 12, докато само преди малко повече от седмица 10 души заразяваха само 5-6. Сценариите от тук нататък, очертани от експертите, са два за сравнително бавно нарастване на случаите, но има и сериозна възможност за рязък експоненциален скок, в зависимост от това как се спазват мерките, а и какви са самите мерки. Започнали са преговори за допълнителни количества от новото поколение и РНК ваксини. Това са от типа на Pfizer и Moderna, но да чуем повече защо от здравния министър. В момента българската държава води преговори за осигуряване на допълнителни количества ваксини от ваксините от типа информационна РНК, с оглед сигналите, които получихме за аденовирусните ваксини, тъй като имаме данни за намерения на фирмата, които не са окончателни за намаляване. Ние водим такива разговори и сме доволни от техния резултат към момента. Сценариите за около 7 седмици сме достигнали този връх в предишната втора вълна. 7 седмици. Но изходното ниво е било 35 на 100 000 заболяемост на 14-дневна база. Сега ние стигнахме най-ниското си ниво около 90. Нивата, от които тръгваме, са доста по-високи. Тоест, нямаме 7 седмици. Най-вероятно имаме 3 седмици. Каква е актуалната картина на заразата днес? 719 са новите случаи за последното денонощие при направени малко под 10 000 проби. Процентът на положителните тестове е малко над 7, така се задържа от няколко дни. Излекуваните са над 1000 души, 1068, починалите са 40. Положителните PCR тестове са 499, антигенните 270. Поставените дози ваксина за последните 24 часа са 4207. Майя Димитрова с новините от Националния оперативен щаб. Благодаря. Дрога в пъзел. В Пловдив полицията разкри как около училищата в града се предлага LSD под формата на хартиен пъзел с картинки. С увеличаване на присъственото обучение, патрулиращите полицейски екипи в районите на училищата ще се завърнат в удвоен състав, обявиха от полицията в Пловдив. Прецизно оформен, стриктно дозиран чрез пунктирни линии и украсен с картинки. В такъв атрактивен и невинен вид се предлага силно халюциногенния наркотик LSD в Пловдив. Шараният хартиен пъзел с 30 дози дрога е открит от 20-годишен младеж, стар познайник на полицията. Въпросният наркотик е водорастворим. Като се разтвори, се насоява определената доза върху хартията. Изображение на детска рисунка. Да не буди никакво съмнение, че това нещо представлява наркотично вещество. Когато хартията попадне в устата, ефектът на наркотика продължава между 6 и 12 часа, в които човек не различава реалността от въображаемото. От височини може да скочат с идеята, че имат крила или че не е толкова високо, колкото е наистина. Такова вещество, то не се изчиства напълно от организма и отново може да получиш халюцинация, нали, без употреба. По време на дистанционното обучение, психолозите от Центъра по превенция на наркотичните вещества в Пловдив изнасят своите лекции пред учениците онлайн. Ние се стараем да въвличаме децата в дискусия, защото много пъти децата пробват наркотици заради свои връстници, съученици да бъдат приети в някаква група. Като част от превенцията се възстановяват и патрулите в районите на училищата. Сега с завръщането на по-големите ученици в класните стаи, ние допълнително ще активизираме усилията си в тази насока, съвместно, разбира се, с службите при Министерството на вътрешните работи. Близо 800 са задържани за наркотици през миналата година, от тях 26 са били непълнолетни деца, отчитат от Пловдивската полиция. Скандал в парламента между ГЕРБ и БСП. В декларация от парламентарната трибуна ГЕРБ призова БСП да се разграничи от депутата Георги Стоилов, чийто брат Илия Стоилов, осъден за ръководене на престъпна група, беше задържан в Чехия. Те обвиниха левицата, че не могат да носят политическа отговорност и да признават стари грешки. От БСП реагираха с думите, че председателя на парламента не трябва да позволява подобни декларации. Вие предпочетахте обратното. Цялата ви партия
да носи отговорност за действията на Илия Стоилов. В края на настоящия парламент ние имаме очи да застанем пред своите избиратели и с добрите неща, които сме направили, и с грешките, които сме признали. Вие нямате тази възможност, защото в този парламент предпочетахте да се занимавате с компромати и черен пиар. Подобни декларации не ви помагат по никакъв начин. Това, което се демонстрира в момента, е в най-добрите фашистски традиции, в които отговорността не е... Господин Вигенин! В които отговорността не е персонална, а търсим отговорност от роднините на тези, които са извършили престъпления, част от които не са и доказани. Не се обсъжда управление на ГЕРБ без министър-председател Бойко Борисов, това каза в деня започва социалният министър Деница Сачева. По думите и ГЕРБ съвсем скоро ще обяви водачите на листите си за вота през април, а кандидатурата за президент на управляващата партия ще бъде обявена след парламентарните избори. По никакъв начин. Това, че президента Радев непрекъснато тича пред вятъра, си е негова стратегия, която той непрекъснато губи с нея, но непрекъснато продължава да я използва. Знаете, той на 3 март обяви, че няма вирус, след това избърза с това да определи кога ще бъдат парламентарните избори. Дори нямаше възможност да изчака Илияна Йотова да оздравее, за да може да обяви заедно с нея какво смята да прави. Напротив, от нейно име обяви, че смята да се кандидатира за втори мандат. Очевидно притиска БСП да вземат решение, което пък те от своя страна очевидно не искат да вземат. Може ли да има проблем на ГЕРБ без министър-председател Бойко Борисов? В коалиция с други, но не и той. Не обсъждаме подобен вариант. И международните акценти в емисията. На двудневно посещение в Москва пристига върховния представител на Европейския съвет за външна политика и сигурност Жозеп Борел. Според официалните източници става дума за стратегическа дискусия за отношенията между Европейския съюз и Русия. Какво обаче се крие за това? Случаят Навални или е причина за посещението? И още за ситуацията в Русия в следващата минута от Теодора Гатева. Случаят Навални се очаква да бъде основният акцент по време на визитата. Вчера вечерта в Твитър Борел повтори позицията на Европейския съюз по отношение на присъдата на най-яркия критик на президента Владимир Путин. Той написа, че тя е неприемлива, политически мотивирана и противоречаща на международните задължения на Русия в областта на човешките права. Среща между Борел и министъра на външните работи на Русия Сергей Лавров е планирана за утре сутрин. Експерти и политолози нямат високи очаквания за посещението, но го приемат като възможност за на ситуацията на живо. По-късно днес говорителят на външно министерство Мария Захарова ще даде пресконференция, на която вероятно ще даде повече подробности. Пред руски медии тя вече заяви, че министерството няма да се занимава с организацията на потенциална среща между Борел и Навални. Иранската ядрена сделка, пандемията и Украйна са сред темите, които ще се обсъждат в Москва. А пред този център за задържане в московско предградие се извиха дълги опашки. Близки приятели на арестувани по време на протестите в подкрепа на Навални се опитват да им предадат лични вещи и хранителни продукти. Само в деня на обявяването на ефективната присъда на опозиционера бяха задържани близо 800 души в Москва. Втори ден идваме тук и се опитвам да му предам поне някакви лични вещи. В списъка има 150 души. За 20 минути пускат един човек. По данни на местни медии, местата за временно задържане са припълнени, а близките на арестантите понякога с дни не знаят къде точно са те. От началото на масовите протести в подкрепа на Алексей Навални общо са задържани около 9000 души. И към пандемията в Европа. Няколко държави вероятно са минали поредния пик на заболяването, но данните трябва да бъдат анализирани много внимателно. Въпреки че броят на заразените остава висок, здравните експерти в Великобритания смятат, че пандемичната крива тръгва надолу. В страната вече има 10 милиона души, които са получили първата доза от ваксина срещу COVID-19. Започва и ново изследване за ваксините. Предложението е да се използват два препарата, да се види ефективността им. В Испания и Германия се наблюдава намаляване на броя новозаразени. В Гърция обаче има скок на заболели, не е изключено да бъдат въведени строги карантинни мерки. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш призова международната общност да направи всичко по силите си и да гарантира, че превратът, извършен в понеделник в Миянмар, няма да успее. Съветът за сигурност на ООН обсъжда възможността за обща позиция. Китай обаче вероятно ще блокира всеки документ, който заклеймява преврата. В Миянмар се провеждат протестни акции в подкрепа на задържаната лидерка Аун Сан Су Чи. Великобритания осъди обвиненията срещу нея и призова към освобождаването й.
Газопроводът Северен поток 2 е заплаха за трансатлантическата сигурност, смятат от Вашингтон. Северен поток 2 и втората линия на Турски поток са предназначени да засилят натиска, който Русия оказва върху нашите съюзници и партньори и да подкопават трансатлантическата сигурност, каза говорителя на Държавния департамент Нент Прайс. Вашингтон продължава да следи изграждането на тръбата, която е готова на около 90% и която ще пренася газ от Русия до Германия през Балтийско море. Прайс не изключи възможността за налагане на санкции. Не мисля, че можем да бъдем по-ясни. Тази сделка е лоша. Президентът Байдън го каза. Ще наблюдаваме работата по завършването или сертифицирането на тръбата. И ако това се случи, ще решим дали налагането на санкции е приложимо. Нека да е ясно, че санкциите са само един от важните инструменти тук. И ние ще работим с съюзниците и партньорите ни, за да подсилим европейската енергийна сигурност и да се предпазим от хищническо поведение, включително и от това на Русия. Наблюдава се успокояване на френетичната търговия от страна на малките инвеститори, смятат финансови експерти. Причината новият финансов министър на Съединените щати Джанет Йелън свиква ръководителите на финансовите институции във връзка с така наречената борсова война, както я нарекоха медиите. През последните седмици дребни инвеститори използваха социалната платформа Reddit и форума Wall Street Bets, за да се намесят активно на борсовия пазар. Емблематичен стана случая с компанията за търговия с електронни игри GameStop. Стойността на акциите се покачи главоломно, което доведе до значителни загуби за хедж фондовете и Уолл Стрит. Не е ясно дали ще има конкретни решения след срещата, но очакванията са да бъдат коментирани и дребните инвеститори и влиянието им на пазара. Както вече беше казано, регулаторните органи вече наблюдават случващото се на пазара по-внимателно. Трудно е да се каже дали ще бъдат наложени допълнителни правила. Според мен целта е да се уверят, че за всички имат равен старт, да се предпазят инвеститорите на дребно, да се подсигурят начините на търговия с подходящите за това инструменти. Позицията на Националния съвет на ВМРО от неделя клони към самостоятелно явяване на предстоящите парламентарни избори, обяви вицепремиерът Красимир Каракачанов. Решението на ВАС няма отношение към самостоятелното явяване. С ФСБ и вчера разговаряхме, имаме много, как да кажа, нормални контакти в отношение и сме в една парламентарна група. Но разговорите с тях не са приключили. Всъщност, единствените с които водиме разговори с НФСБ. Това е едно и другото, което е към момента имаме получено официално подкрепа от няколко и политически партии, говоря като ВМРО, нали? От няколко и партии, и граждански изражения, обществени организации, които ще подкрепят нашата кампания за парламентарните избори. Но това, като дойде времето, кампанията още не е започнала, няма смисъл да го говорим. Днес се навършват 149 години от рождението на Гоце Делчев, един от най-значимите български революционери, водач и идеолог на вътрешните македоно-одрински организации. С церемонии в София, Благоевград и Гоце Делчев ще бъде отбелязана паметта на революционера. Камарата на архитектите иска от президента вето на закона за устройство на територията. Камарата на инженерите геодезисти също е изпратила писмо до държавния глава с молба за преразглеждане на приетите преди седмица промени в закона. Разрешението за строеж да не се издава за обекти, за които не е готова уличната регулация, е един от спорните текстове. Повече по темата от Карина Караньотова. Разрешение за строеж в урегулиран поземлен имот вече се издава само ако земята за улицата до него е собственост на общината. С този текст депутатите узакониха практиката на направление архитектура и градоустройство София, която се прилага от 4 години. Сега в цялата страна, ако искаш да получиш строително разрешение, трябва да дариш на общината собствеността под улицата. Общината се разтоваря от тези си функции, които са вменени още в Конституцията, член 17, алинея 5, където се казва, че допуска се принудително отчуждаване, но възмездно. Когато нямам Репортажа може да откриете на нашия сайт. И тази сутрин гъста мъгла падна над автомагистрала Струма от Сандански до Кула. Много от автомобилите бяха спрели отстрани на пътя, тъй като шофьорите са преценили, че не могат да продължат заради осложнената обстановка. В Югозападна България на пътищата в близост до реките Струма и Места често се образува гъста мъгла, а на места дори има заледени участъци.
Пътуваме по автомагистрала Струма в отсечка с изключително гъста мъгла. Затова се движим със скорост около 50 км в час. Видимостта напред е около 5-6 метра и автомобилите едва се забелязват. Табелите, които са поставени да сигнализират за мъгла, също се виждат в последния момент. При подобни условия на пътя задължително трябва да се намали скоростта и да се спазва безопасна дистанция, съветват експерти. Тези указания намали скоростта по никакъв начин не вменяват на водача с каква скорост той да се движи. Той избира скоростта, която би следвало да е безопасна. Тя може да е за него да е 90, може да е 40, може да е 20, но закона по никакъв начин не го задължава нито с ограничаване на скоростта, нито с дистанцията, която трябва да спазва. От Института по пътна безопасност твърдят, че броя на инцидентите може да се намали значително, ако се направи специална вертикална и хоризонтална маркировка в участъците от магистралите, които са с потенциална възможност за падане на мъгла. Това са едни поставени с специална светлоотразителна боя точки от страни на пътя, които са познати на голяма част от водачите ни, пътуващи из Европа. Тези точки дават възможност на водача да прецени какво в момента представлява видимостта на пътя, каква подходяща скорост да избере. По думите на експерта, при движение в гъста мъгла шофьора трябва да се довери на опита си и на възможностите на автомобила. До два дни ще има нови указателни знаци с информация за обходния маршрут, който трябва да се използва заради започналия ремонт в двете платна на участък от автомагистрала Тракия. Причината са многото сигнали от страна на пътуващите. Според тях трудно се ориентират къде трябва да се отбият за Стара Загора и Бургас и пропускат обхода. На мястото е Нели Ангелова с повече детайли. Здравей! Здравейте, намираме се на 180-ият километр на автомагистрала Тракия. Тук тече ремонт и в двете платна. Участъкът, който се ремонтира, е 16 км и половина. Това е междупътната връзка с магистрала Марица и пътен възел Чирпан Исток. Припомняме, че строителните дейности са част от започналия през октомври миналата година по етапен ремонт на общо 52 км от автобана. По време на ремонтните работи е ограничено и цяло движението по Тракия в тази отсечка, като трафикът преминава по обходни маршрути през село Плодовитово. Много шофьори обаче се оплакаха, че указателните знаци не са достатъчно и не са достатъчно ясни. От АПИ обаче са категорични, че маркировката и знаците са поставени спрямо наредбите, но въпреки това ще бъде поставена нова табела в по-ярки цветове. Ето и подробностите. Веднага след бензиностанцията на 168 км порталната рамка ще бъде подменена. В други ден табелата се изработва и ще бъде ясно и видимо от много далече къде е точно отбивката. Това е на 168 км. Ясно е, достъпно е, ние обявихме два дена предварително, нали? Просто молим, апелираме шофьорите с адекватна скорост при движение и сигнализацията е поставена както трябва да бъде. Проекта за временна организация предвижда отбиването на Оризово, слизането по второкласния път, който е за Плодовитово, след това качване на Причерпан изток посока Бургаса, който е за Стара Загора, продължава по второкласния път до входа на Стара Загора. И това, което можем да припомним все още, е, че на 25 март трябва да завърши ремонтът на този участък при добро време. Благодаря информация на Нели Ангелова за ремонта на магистрала Тракия. А за финал ще ви заведем в зоопарк в Вашингтон, където едни симпатични обитатели получават изненада. Персоналът е решил да поглези морските свинчета със специална снежна торта. В нея са скрити от любимите лакомства на пухкавите гризачи. Групата много бързо разгада, че в мини-снежните човечета се крият моркови, марули и чушки. Малко след началото на угощението беше останала само снежната опаковка на тортата. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ, в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни хубав ден!